Първият ми бленд от съчетание на масла, съобразен с Human Design на човека, стартира днес на 24 август 2026 година. Христина, танчерина мандарина, чувства творчески, чувства се като създател, като творец, с една сбъдната мечта да създам ароматен бленд по Human Design, който ми беше поръчан, с доверие се подходи към мен и аз съм много щастлива и благодарна за тази активация, защото като прожектор гениалните идеи, за да бъдат по най-добрия, според най-добрата ми лична стратегия като прожектор е чрез покана. Аз бях поканена и се чувствам щастлива, защото тази идея ми стоеше в полето от известно време. И така, вече е факт, Human Design с масла, целувки, твоята Христина, твоята танжерина мандарина, защото го заслужаваш. Развивай себе си, учи и себе си бъди. Творческата искра пази, в нея нюка не ще се повтори.